Да поговорим за опасните тенденции този сезон. Здравейте! Аз съм Анита, собственик на малък бизнес за изработка на ароматни свещи и събития за ароматни свещи и вино в София и Банско. Първата тенденция, която смятам да засегна днес и която стана изключително вайрал напоследък, това е изработката на свещи от масло. Разтапяме си масълцето, виждаш ли, потапяме си в него хлебче и после си го вкапваме вкусно, най-добре с чаша вино. Супер! Само дето и най-хубавото масло да изберем и най-прекрасните подправки да му сложим, в момента в който сложим фитил овусачен с парафин, всичко приключва. А масово достъпните фитили на пазара, тези, които повечето хора биха си купили без дори да се замислят, са именно такива. Значи заедно с хубавото масълце ще си хапнем и парафин, който освен че не е вкусен и вреден. И преди да сте ме попитали има ли подходящ фитил, от моя гледна точка няма. Дори да сложим дървен или памучен фитил, тези, които се водят за най-еко, най-безопасни и така нататък, всъщност ние не знаем какъв е техния произход, откъде идват, къде са били. Те не са сертифицирани за влагане в хранително-вкусовата промишленост, така че няма как да ги запалим и да сме сигурни, че това, което ще получим от тях е безопасно и можем да го ядем. Втората опасна тенденция в следващото видео.